Водещото от света 14 вече с жертвите на вчерашната руска атака по хипермаркет за стоки за дома в северо-источния украински град Харков. Именно от най-обстрелния в последно време район на страната президентът Зеленски призова за глобални усилия за мир. Зеленски се обръща на английски язик от разрушената преди дни сграда на печатницата в Харков. По думите му, Москва събира войски за нова офанзива от две посоки, на което противопоставя готвената за 15 юни мирна конференция в Швейцария. Обръщам се към световните лидери, които са все още в страни от глобалните усилия по подготовката на тази среща. Към президента Байден, лидера на Съединените щати, и към президента Си, лидера на Китай. Моля ви, подкрепете срещата на върха за мир с вашето лично лидерство и участие. Според организаторите, до сега над 70 страни са потвърдили участие, повечето на ниво държавни или правителствени глави. Половината от тях са от Европа. Според медийни спекулации, американският президент няма да присъства заради предизборната кампания отвъд океана. Владимир Путин не е поканен, но преди два дни коментира темата. Преговорите трябва да бъдат възобновени не на основата на желанията на едната страна, а на принципните споразумения, постигнати през 2022 година и взимайки предвид настоящата реалност на терен. В превод Москва е готова да спре войната, но запазвайки окупираните 20% от Украина. Путин намекна и, че вече не смята властта в Киев за легитимна. Заради конфликта, Зеленски отмени президентските избори, които трябваше да се проведат тази пролет. Швейцария изтъква, че готвената конференция цели изготвянето на пътна карта за бъдещ мирен процес. Големият въпрос е ще се присъедини ли Пекин. Преди дни Китай и Бразилия призоваха за мирни преговори с участието и на Украина и на Русия.